Другата тема е малко по-неприятна. Съжалявам, че трябва да я засегна, но съм длъжен, защото бях нападнат. Меглена Кунева, един от кандидат за президентите, се обърна в едно телевизионно предаване към ТВ7 и каза, че ТВ7 е поръчкова, че обслужва БСП и ГЕРБ, който само по себе си е постижение. Една медия, ако може да обслужва и власт и опозиция, това е висша еквилибристика, но това е друга тема. С други думи, че изпълнява поръчки, че не я пускат, че има цензура, че няма достъп, не я отразяват. Казвайки това за ТВ7, го казва и за мен. Значи Милко Шлуков е поръчков, значи предаването ни е поръчково и не я пускаме. Ако ме попитате, добре, що не я поканите, ви отговарям. Поканих я. Вчера извъннах, лично на нея, познаваме се, разбира се, казах, заповядайте, тя каза, нещо, май няма да мога. Имала дебати, които са до вечера по друга телевизия, на 10 часа. Казах, да дойдем ние с камера, където трябва. Не се обадиха повече. Затова си позволявам, и разбира се, пак е добре дошла в студиото, когато пожелая, да отговоря на тази обида. За мен е обида, чувствам се лично засегнат. Когато кажа, че ТВ7 е поръчкова, значи аз работя по поръчка също. А не работя по поръчка. Не съм работил по поръчка, когато съм лежал в затвора, докато тя беше снаха на Промов и работеше, ще ви кажа къде е работила. Не съм работил по поръчка, като обикаляхме улиците и правихме СДС, опозицията и сваляхме БКП, докато тя си работеше и пак ще ви кажа какво е правила. Не съм работил по поръчка, когато съм правил политика тези 20 години, сигурно съм единственият политик, вече водещ, който все още живее на квартира в София. Но понеже става дума за свободата на словото, това е важно, дами и господа. Важно е, когато гледате едно предаване, да знаете дали защитава свободното слово или не. Дали има цензура или не. Госпожа Меглена Кунева от 1988 година до 90-та работи в Комитета за правата на човека, организиран от ЦК на БКП. Тя работи това го казва Велко Вълканов, една статия в Стандарт, който беше един от хората в комитета. И това, което ме дразни, е, че политиците по някой път мислят, че сме си излюпили от яйца в инкубатор. Че нямаме спомен, току-що сме се появили на този свят в последния дъжд. Какво е било преди, няма значение. Могат да си пренапишат биографиите, могат да направят каквото искат за себе си, защото ние, българските зрители и избиратели, сме глупави и имаме амнезия. Не, помнете къде е работил, а пък аз помня много добре този комитет. Той беше организиран от Държавна сигурност, за да може да затвори устите пред света, пред Запада. И това го прави още по-гнусен. Защото иначе Държавна сигурност, когато преследва, вкарва в затворите, изселва хората и ги убива. Поне знаем, че те са такива, палачите на властта, бранителите на комунизма. Но когато се правят на свободомислещи и борци за права и за свобода на словото, още по-гнусно. Още по-гнусно е един педофил да го представи за възпитател в детската градина. Още по-гнусно е един убиец да го наречеш хирург. Като Джаки Скунвача. Това е отвратително. Тя работи там, когато Илия Мирев с независимото дружество е изселван, заключван, преследван, независимо дружество защита на човешките права. Когато вече има дисидентските формации и движения, когато почва да се организират комитетите на Любо Собаджиев, период, в който съм участвал и го знам. Аз съм ходил в този комитет да ги видят тези борци за права и свободи, където Кунева защитава правата, сред които е свободното слово. Дали тя казва, че от това страда сега? Питаме, какво правиш там при Държавна сигурност? Защото на 26 октомври, ако си спомнете битката пред градинката в Кристал, помня, защото ми беше първи рожден ден навън от затвора. След затвора това ми беше първи рожден ден. А и ядах и малко бой, и аз търчах там с другите. Когато ни арестуваха и заграждаха целите улички, бягахме и се криехме, а изхвърляха хората, за да не гледат западните журналисти. Имаше Международен екофорум в България и го използвахме, за да дадем интервюта пред западната преса. Тогава Меглена Кунева е била в комитета, който отиде с Юли Бахнев, Велко Вълканов, ще ги видите, тези информации са публични, да обяснява колко е добра България, как правителството е чудесно, как няма нищо подобно. Тогава тези хора потъпкваха открито, директно човешките права и свободи, включително правото на свободно слово. Не съм чул да се възмути, разбира се, и през тези години. Имаше уволнени журналисти, и Уинджев, да не ги изборявам всичките. Имаше посегателства върху журналистите. Не съм чувал до сега да каже нещо свободата на словото. Неизвън се оказа, че ние сме поръчкови, т.е. аз конкретно. След това, от 1992 до 2001 тя заема длъжността старши експерт в правната дирекция на Министерски съвет. Нали така? Това е в нейната биография, доколкото разбираме. Сега ще го покажем и на екрана. Като заемайки тази длъжност, като старши експерт, правис, тя участва в писането на всички закони. Вие си спомнете кои са тези закони, аз ще ви пак е публична информация, може да я намерите, но има един закон за концесиите, в който се вкарва медийния монопол.
Тогава беше написан този закон за концесиите, така, че държавата де-факто организира монопол върху медиите. Държавата де-факто не даваше честоти и даваше два различни лицензии, държащи чак 2000 година, започнаха да ги дават на телевизии като нашата, като другите. Даваха възможността да работят, другите ги държаха за гушите, защото лицензите бяха в ръцете им. От времето на Виденов. Тя е една от хората, която е правила този закон. Само вижте какво казва Конституционния съд 96-та година. Българския конституционен съд. Неговото решение цитираме. В разпоредбата на закона за концесия се посочват телекомуникационните услуги като дейност, която е допустимо чрез закон да бъде организиран като държавен монопол. Конституцията не допуска установяване на държавен монопол за извършване на телекомуникационни услуги. Ето това е закона, за който Кунева трябва, може би, ма тези въпроси не ги задават другите предавания и не знам защо кандидат-президентите не отговарят на тях. Хубаво е да кажеш, че ти ви седеме поръчко и обслужа неща, бих те питал ти какво работи 10 години, кой обслужваше. Защото аз не съм. Вижте какво друго направи госпожа Кунева, защото един президент, когато се кандидатира за президент, трябва да е ясен с биографията си. Трябва да каже защо заслужава да бъде президент. Закон за собствеността за ползването на земеделските земи, Орсовките, ако си ги спомняте, един от най-мракобесните закони на новата БСП вече, е правен заедно с нейното сътрудничество. Но да речем, че това е дълбоко минало. Да го забравим. Може би кажете, господин Кошуков, вие ги помните, защото сте някакъв антикомунист, мразите ги тези хора, не ги харесвате. Аз съм водещ. Не си позволявам да мразя никой. Тук са минали от БСП, през ГЕРБ, през ДПС, извън парламентарни партии. Току-що беше господин Каракачанов. Напротив, давам думата на всеки. Но като политик имам достатъчно информация и знания, за да задам въпросите, които другите пропускат. Защото е важно кой задава въпросите. Аз не само, че ги знам, но знам и отговорите на повечето от тях. Меглена Кунева казва, че се бори много за интересите на България. Че ще бъде този президент, който ще бъде лицето на България и ще отговаря на българите. Не партиен, независим. Извън всички други. Вижте, докато се бореше за България в Европа, и това може да го видите самите в преговорните глави, ако ви се чете, аз съм извадил само информация за земеделието, защото е по-лесно, защото става дума за зеленчуци и плодове. За АЕЦ Белене няма смисъл да коментирам. Но вижте какво договори Меглена Кунева, когато беше главен преговарящ. Доматите в България са 156 хиляди тона. Гърция има 1 000 000. Полша има 2 пъти повече. Кажете ми как така става, че България, която уж произвежда домати, Полша има повече квота за домати от България. Но ще кажете, може би пък Полша са разработили, правят повече домати, Меглена Кунева е подписала реалните неща. Квоти за крушите. България пропуска да договори квота за производство на круши. Гърция в същото момент има 5155 тона, Испания 35199 тона. Може би госпожа Кунева не яде круши, или когато е била там в тая парижката банка, където я назначиха, им ги сервират в златни чини, с прибори Тифани и им викат на френски пуар, та не е разбрала, че е круша, предполагам. Но България, благодарение на този загрижен президент, който обича родината си и ще ни управлява чудесно, няма тези квоти. Вижте квотите за захар. 4752 тона препотребление от 198 хиляди тона. Може да произведем 4000 тона, а употребяваме 200 хиляди. Сметнете вие колко процента е това. Вижте квотата зелени коноп, две от културите, които са модерни, не само, че се използват в индустрията, но те ще бъдат и в основата на възобновяемите енергоизточници, насърчаване се от Европа. България 48 тона, Унгария 2061 тона, Белгия 10380. Ако си отворите картата, ще видите Унгария и Белгия горе-долу колко са големи. Ще може да ги съпоставите като население, като територия, за да разберете за какво става дума. Дали наистина България заслужава тези квоти. Още нещо. Меглена Кунева участва на избори преди 2 години, 2009. Тогава я питаха: абе ти си еврокомисар, ще станеш ли депутат или не лъжиш? Тя каза: не бе, излизам, аз съм европейското лице на България. Това беше лозунга. Всички медии казаха: ама добре, наистина ли това е така или вие ни подвеждате? Вие сами може да си отговорите на този въпрос. Когато днес иска моя вод, моя глас, защо да гласувам за нея? За да отиде пак в Парижката банка. Между другото, тя е единственият български комисар, разследван в етичната комисия по сигнал на Transparency International. Нека да цитирам точно
призива на Transparency International, казва, че са силно загрежени за риска от конфликт на интереси, когато бивши еврокомисари приемат изгодни доходоносни позиции в частния бизнес и искат да преразгледат етичния кодекс. Защото малко след като напусна февруари 2010, тя отиде в Парижката банка. А каза, че не получава пари, че не гледала банкови документи, че всичко било чудесно. Но трябва да отговори на въпросите. И на тези въпроси дължи отговор не на мен. Разбира се, ако ме пита дали ще е покана, тук чудесно, да, защото имам и други. Ще трябва да я питам как стана депутат в Русия и така нататък. Но това е друга тема. В избори сме, да не ставаме пристрасти. Но когато ме обвиняват мене, че се изпълнявам политически поръчки, че съм пристрастен, че не съм обективен, аз съм длъжен да отговоря. Затова си позволих да отнема от вашето време и от вашето внимание. Така че това е по коментарите за обвиненията. Разбира се, желая успех на госпожа Кунева. Аз съм се борил, лежал в затвора за това всеки да има право да каже това, което иска, да се кандидатира, да не го спират, има право на сдружаване, на придвижване, да пътува свободно. Не мога да го отнема на нея и не бива. Така че стискаме и палци и желаем успех. Но отговорите ще трябва да играе заради избирателите. Криенето не помага. Рекламите.